си правим пченкарни земички, бидейки нашата тема е пeciво, иначе истата работа е да си направя пченкарен лед. Значи, когато говорихме за основните суровини, помощни суровини, казахме, че пченкарното брашно не е погодно от него само да се работи тесто, заради това, че има малечък процент на протеини, лош квалитет. И ако се направи само от него тесто, киселоне, няма да има голям волумен, няма да биде вкусен, тежко ки се пече, тежко ки се варе. И сега ние ки ставаме 30% пченкарно брашно, 70% пшенично. Сега, разликата е поставката на изработката. Пченкарното брашно мора първо да се обработи, на taj начин ще се попаре с топла вода. Ние ки ставаме колко ни е пченкарното брашно, толкова ти го и за толкова количина на вода, значи един према един, ки се попаря, па ки се изладе, а после ки се додаде пшеничното брашно и другите додатни суровини. Значи, как ще кажахме за милиброд лек не ще мислихме, заради това, що беше по-тежко тесто, се сгореми количината на квас. Тук ти го намалим, от 10 причини. Ти се намали, ако там смихме 6%, тук ти стане 3%. Тук ще ставихме на ръжовото. Всеки от вас ки месец 500 грама купност. 30% от 500 грама, значи ке мерите по 150 грама пченкарно брашно и 350, да. И сега, който оставате, пченкарното няма да дозирате 300, ки го попаряме, па ки го почекаме, па после ги додадем. Айде сега по 150 грама ръжов. Пченкарно. Пченкарно.